И здравейте хора, аз съм Симеон и днеска ще играем FC Mobile. Надявам се да виждате добре. Така че да започваме. Днеска ще продължа моята кариера с Барселона. Така, абонирайте се за канала ми, ако искате такива гейминг видеа и праскайте лайкове. Хора, сам да знаете, при 50 абоната ще мога да снимам лайв стрим или лайфове. Така, ето вече сме в кариерата. Първо да ви покажа отборът ми. Това е 4-тия сезон. И тук имам Ламин Ямал, който се е апгрейднал до 98. Тер Штеген, който се е апгрейднал до 99. Фолдън имам, Абукари някакъв слабак, Феран Торес и Озимен, които са контузили двамата. Рафиня и той станал 98. Балде и той 99. Вирджил Ван Дайк имам. Някакъв слабак. Искам да пусна на негово място Кристенсън. Имам Форд, Марк Касадо и Фермин Лопес. Така. Хора, имам и Арда Гюлер. Мисля да направя една малка смяна. Да пуснем Арда Гюлер вместо Абукари и Фоден да направим крило. А Рафиня нападател. Така, имам вече 3 шампионски лиги подред, които съм ги взел. Така и сега да започваме с първия ни матч, който ще е срещу някакъв слаб отбор. Не го знам. Но дано да ги победим. Ние сме на първо място в Ла Лига, както виждате, с 5 точки повече от Реал Мадрид. На трето място са Реал Бетис, Атлетико Мадрид са на 5. Жирона на 8, а те срещу които ще играем са на 10. Атлетик Билбао са на 13, а Севилия на 14. Това е ужасно за тези отбори. Сега. Предлагам ви. Обърка се. И сега да започвам мача. Ето пак отборът ми. И да започваме. Колкото се може по-бързо. Хора, напишете долу в коментарите на кои игри искам да снимам. Brawl Stars мога да снимам, Roblox или даже Fortnite мога. Видео, Minecraft мога и всякакви такива. Ламин Ямал. И да започваме. Така, пускам топката. Сега трябва да победим тук, защото да не изоставаме. Нищо, че водим Реал Мадрид с 5 точки. Макар. Значи... няма ли фал? Не, няма фал. Дай, Фермин, спъвай го. Стига, не. Трябваше по-рано да успъвна, докато нямаш фал. Така. Не, червен картон имам. Рафиня, дай, пресирай го. Пресирай го. Браво, бе, Рафа. Фолдън. Пас. Не мина паса. Ван Дайк. Арда Гюлер, пауършут. Почти вкара гол Арда Гюлер. Няма да сменяме Арда. Сега тук Рафата трябва
да ги пазим. Сета вече. Форд. Кристенсън. Браво, бе! Още един шпагат. Браво. Арда Гюлер. Давай, Арда. Давай, Ардичка. Паска му Ламин Ямал. И гол! 1-0 за Барселона. Вамос! Да, така беше хубава. Така, Рафиня. Те се подават. Шамините ви. Да, бе, друг път. Ламин Ямал. Тръгва по крилото. Излъгва го. Супер. Браво. Ламин Ямал. Втори гол за Ламин Ямал. Капитанът на Барселона. Защо съм го направил капитан? И аз не знам. Арда Гюлер. Преса. Форд. Кристенсън ще идва да помага. Касадо. Вирджил Ван Дайк. И що? Балде. Браво на Тер Щеген. Фоден. Браво на Фил Фоден. Нищо, че загуби топката. Поне си я върна пак. Арда Гюлер не успя да премини. Вирджил Ван Дайк не успя да спре нападателят. Тер Щеген. Пас към Балде. Балде газ. Пас към Рафата. А не, тото и Фоден. Пас. Не мина. Форд. Браво, бе. Ламин Ямал шпагат. Супер. Ямал. Опа. Браво, бе. Фоден. Фоден, той е направо да го продам. Не може да подаде една топка. Балде. Вирджил Ван Дайк се засилва. И шпагат. Ама не доведе към нищо. Ван Дайк. Пак го минават. Но Ван Дайк се връща. Какъв лош удар за другия отбор. Ван Дайк на Балде. Какъв пас Балде даде към Ламин Ямал, но Ямал не успя да се спре. Форд. Кристенсън. Добър шпагат за Кристенсън. Май контузи другия футболист. Вирджил Ван Дайк минава целият отбор. Касадо. Балде отива на място на Вирджил Ван Дайк. Ван Дайк се връща. Ван Дайк. Преса от Ван Дайк. Браво, бе. Ван Дайк. Пас към Рафиня. Браво, Рафиня. Дай газ. Нищо. За жалост бях натиснал копчето за удар, иначе можеше да продължа и напред. Напишете долу в коментарите също така Барселона или Реал Мадрид. Аз съм за Барса. Или Левски, или ЦСКА. Аз съм за Левски, естествено. Касадо, давай! Стига де! Балде! Фал! Ван Дайк, що е така? Го пази това. Арда Гюлер. Браво, бе, Форд. Рафиня. Какъв фал? Как? Моля, какъв фал? Арда. Касадо. Нямаше как оттам да я вкара. Не знам защо я би. Така.
Тер Штеген подава към Форд. Форд на крилото. Пас към... стига бе! Значи... Да, Кристенсен. Дуспа! Дуспа! Сега да видим дали ще я вкарат. И Тер Штеген изважди дуспата! Касадо трябва да стои тук. Баде! Перфектно избиване на топката. Ламин Ямал пресира. Касадо. Марк Касадо. Ой, ще вкараш ти оттам. На колко лят? Форд. Към Ламин Ямал. Ламин Ямал. Супер. Някой да му се откри. Дълга към Арда Гюлер пуска Ламин Ямал. Арда Гюлер се засилва на крилото. Успява да обърне. Паска към Ламин Ямал. И Ламин Ямал... Колко близко беше до голът. Сега да видим повтор. Много близко беше. Айде бе, бавен вратар. Така. Балде почти успя да вземе топката. Ама се забави. Балде. Отново. Ван Дайк. Кристенсен. Кристенсен! Двамата ни защитници имат картони. И то е жълти. Добре, че не са червени. Ламин Ямал му вземат лесно топката. Арда Гюлер преса. Форд. Перфектно. Дай газ. Ай, някой да му се откри, бе. Ламин Ямал. Пас към Фолдън. Фолдън! Фал няма ли? Рафиня центрира към Ламин Ямал. Но не се получава. Ван Дайк. Форд. Кристенсен отново ще спаси ли Барселона или Верджил Ван Дайк от гол. Вот. Много далечен пас. Почти се получи. Кристенсен ще спаси ли Барселона. Верджил Ван Дайк. Браво на Тер Штеген. Фолдън. Крилото. Браво на Фолдън. Фил Фолдън навлиза навътре. Фил Фолдън. Фолдън. Гол! Фил Фолдън вкарва гол. Перфектна атака от Барселона. Перфектно разиграна атака. Фолдън идва на преса. Фолдън взема топката. Дава газ. Почти. Но му взеха топката. Балде. Верджил Ван Дайк. Ван Дайк взема топката от грешката на другия отбор. Фил Фолдън не може да разиграе, защото никой не му се беше открил. Балде, браво, но не успя да подаде. Фил Фолдън. Почти. Последна минута. Дали ще вкарат на Барселона? Дали ще вкарат последна атака за този матч? И матчът завърши 3-0 за Барселона. Перфектни атаки станаха. Така, хора, според вас ще стигнем ли на финал на Шампионска лига? И там имаме матч на Шампионска лига и както виждате сме на първо място.
И ще играем срещу Цървена звезда. Там наскоро бяха играли Барса срещу тях и и оцелиха лицето на Пао Кубарси. Сега трябва да ги победим. Но сега Озмен или поне Феран Торес да се оправили, ама не. Така, ще сменим Ван Дайк, нали, за един матч, защото той се уморил човека. Тук халфовата ни линия умряха. Сериозно. Ще трябва да пуснем някакъв Прим на място на Касаро, но ще бъде минус 5. Ама нищо. Така, хора, Форд можем да сменим с ето, ще бъде минус 4, нищо. Така ако направим. Или да сложим там Лоре и да го сменим с Балде. И направо да си оставим така. И за сега ще играем този матч. Другите матчове ще видим. Айдите зареждат по-бързо. Така, сега започваме. Матчът. И започваме от преса към другия отбор. Абукар. Пас към Рафиня. Рафиня. Пас на празна към Ямал. И гол от Ламин Ямал. На третата минута резултатът става 1-0 от перфектната атака на Барселона. Ламин Ямал пресира. Взема топката. Тръгва сам. Ламин Ямал. Дали ще бъде втори гол за Ламин Ямал? Втори гол е. И Ламин Ямал официално е голмайсторът на Барселона и на Шампионска лига от всички отбори. И в Ла Лига има шанс да вземе златната топка. Да се надяваме. От толкова голове. Така, Фодън. Перфектно. Фодън. Нищо. Фодън. Крилото. Браво, бе. Уае. Рафиня. Кристенсън. Не успява да вземе топката. Балде. Перфектно играе като ляв бек. Барселона са с еднакви точки с Реал Мадрид. Прим. Вземай топката, бе. Балде. Перфектно. Перфектен пас към Фермино Лопес, който ще я подаде към Ламин. Ламин не успя да подаде на Букари. Фодън.
Дълъг пас към Рафиня, но Рафиня успява да завърне топката. Пас към Ламин Ямал. И Ламин Ямал вече вкарва хетрик. Хетрик за младия талант на Барселона. И да кажем, перфектен пас от Рафиня. Наистина. Който доведе до гол. Фермин Лопес с преса. Ламин Ямал почти успя да стигне топката, само че тя излезе извън полето. Ямал остава назад, за да върне топката. Дълъг пас към Ламин Ямал. Ямал взеха топката, но той се я връща. Кой ли ще се открие на Ламин Ямал? Рафиня! Какъв лош удар от Рафиня. Може да я бие малко по-въгъл, но нищо. Кристенсен. Фермин. Кристенсен. Ще взема топката. Балде. Добра преса от Балде, но и добро спасяване от Тер Щеген. Рафиня. Кой ли ще му се открие напреде? Абукари с перфектен пас към Рафиня напред. Рафиня копва вратаря, но не минава топката. Трябва да вземем топката. Трябва да се върнем. Фермин Лопес. Кристенсен. Перфектно. Браво бе. Кристенсен. Пас към Рафиня. И то хубав пас от защитник. Пас към Ламин Ямал. Ламин Ямал вкарва своя четвърти гол за този матч. 4-0 на 44-та минута и 27-та секунда. Една добавена минута остава до краят на първото полувреме и тя изтече. Така. Дайте сега да направим една промяна в отборът ни. Ще пуснем Арда Гюлер или не, по-добре Рафиня да бъде така или направо да си го оставим както е сега. Може те да си го оставим, защото е по-добре футболистите да не се умарят за важните мачове, защото срещу слабите пускам така да играем, защото те, които са се уморили, да се почуват. Зависи кои. Прим! Удар, но рикошет и ударът стана по-лек и вратаря хвана топката. Взема топката, но не успява да подаде. С пас към Ламин Ямал тъч. Ламин Ямал се лъжи. Пас към Фодън замества Ламин Ямал на крилото, само че може да взема топката. Фодън, добра преса, но топката се ударва в него. Фодън перфектно тръгва напред с хубав пас към Рафиня и Рафиня вкарва първия си гол за този матч. 5-0 е резултатът. Така че да се надяваме да не сме с равни точки с Реал Мадрид. Нищо, че те са играли с 2 мача повече от нас. Макар и. Рафиня. Балде.
с пас към Рафиня. Рафиня! Набира скорост на крилото. Кой ли ще му се открие или Рафиня ще бие сам? Втори гол за Рафиня. 6-0 е вече резултатът. Двете крила излизат на макс. Дават всичко на макс от себе си. Фодън, там нещо беше си легнал. Май да спи. Шегувам се. Абукари иска да се върне топката и почти успява. Кристенсен към Рафиня с пас. Перфектно Рафиня ги заобикаля футболистите на другия отбор. И Рафиня вкарва хеттрик. 7-0 за Барселона. Сега ще очаквам да направи нещо нашия нападател Абукари, защото този матч го няма. Не е правил само атаки. Така че да опитаме. Той е 70 оверат, ама беше 62. С 8 има апгрейд. Абукари преса. Шпагат, който не довежда до нищо. Пас към Фодън. Абукари дали ще успее да тръгне напреде, но не. Абукари. Пас към Фодън. Фодън не успява да даде дългия пас към Абукари, но нищо. Връщаме си почти топката. И уей! Дали ще успее? Кристенсен! Какъв? Почти я блокира. Уей! Пас към Фодън. Фодън чака да се открие напреден Рафиня. Аз мислех, че Абукари, но трябваше да я даде дълга на Абукари, а не на Рафата, защото Абукари може и да тръгне напред да вкара гол. Представихме Арда Гюлер на място на Фермин, защото Фермин умря направо от бягане. Арда Гюлер връща топката. Какъв лош удар от страна на другия отбор. Балде. Пас към Абукари. Абукари преминава Абукари. Дали ще успее да вкара нашия нападател на последните минути? И какъв лош удар. Така ще направим една смяна на последните минути. Да видим дали Пао Виктор, който е също нападател, дали ще успее да вкара гол, а Абукари не успя да вкара гол за 89 минути. Вау! Това за нападател, който вкарва почти всеки матч, е удивително. Рафиня с пас към Ямал към Пао Виктор не успява да отбие. Пао Виктор пак не успя да бие. И край на матча. И матчът завърши 7-0. Както забелязахте, май на тениската на Ламин Ямал, Барселона имат 7 шампионски лиги. И могат да достигнат Реал Мадрид, в което ще бъде много трудно. Така, хора, само да наместя телефона. Опа! Май падна. Супер! И мисля на това да приключваме нашето видео.
Така, хора, и от мене, чао!